In the 13 years that Vaski has been at Mogilino, her health has declined very severely. As a young teenager, she would dance and sing. When she arrived, she looked like a normal little girl. It is our last day at Mogilino, and the director has finally agreed to talk to me on camera. When I look at the condition of the children in the bedridden room, I don't know why the staff don't actually care. They don't seem to care or do anything about it. Почиват преди всичко от належащо болните, тия с които са с много големи зъби. Вярно е, че и не се полагат и много грижи. Аз първото, нали, го има за нещо, за което да съжалявам. Първо са тия сгради, че много пари влязоха в тях. Значи той, ако се затвори, смятай, че за 2 месеца ще бъде ограбен. Даже днеска съм им купила 3 плажни чадъра и там, като море ще им го направим. Басейнчето ще ги сложим, нали? Нещо елементарно, но все пак нещо разнообразно. И много съжалявам и за мене, защото, да ти кажа, аз мисля, че съм добър директор. Но те не стават, значи те ме провалят. Що ме тъй? Да се затваря. Каквото трябваше, го направих. За персонала, за лицата, за дома като цяло. Направих го. Там е по-различно. Там е хубаво. Даже аз искам да остана там, толкова е хубаво. After the original film was broadcast, the government said Mogilino was an exception, but the Bulgarian Helsinki Committee, which has been investigating homes for some years, said it was representative of many homes across the country. Under intense pressure from the media and the public, the government asked UNICEF to help the children of Mogilino. This led to medical assessments of every child, with some being hospitalised suffering from severe malnutrition and neglect. I went back to see how Didi, Milan, Misho and Vaski are all getting along. Добро утро, дечица. Дянко, здравей. Здравей, събуждаме се. Дянче, Дянко, лекичко се събуждайте. Така да те снимате. Да, ще видиш. Хайде, птичките пеят. Прозорец е отворен. Дянка. The last time I was with Didi, she was lost in an isolated world of rocking. Today, she shares a bedroom with her best friend, Fidanka. Диди, какво си търсиш? Диди, глад, ногите, аз много те. Се направи прическа. Сбързана ли косачка? Дай на стол. They are in a specialist adult boarding school for young people with educational problems. А те сега откъде? Да. Ето, Диди, я се виж на огледалото. Didi's mother contacted the director when Didi first arrived here a year ago. That was the last the director heard from her. At school, Didi is learning one of her favourite subjects. Въртям по математика и да чета по литература там. И път по български. Това е най-новото. Тук е по-нормално децата, ходят добре.
А е 13 метра. Да. Записваш си го. 13. Да. Знака си е същия. Записваш си го. Така. Черта си сложи готово. Така. И сега започваш с последната цифра. Едно. Това е нашия отговор. 43. Да, какви метра? Защото това е лице. Там няма учителите, не учат, а тук има учителите. Радостно е. Много съм доволна. Днеска работи много старателно, Да. за желание, без да те подканям. Колко има? 6. На няколко седмици следва да изработваме план. Да си припомним All the students stay here for 3 years to learn social and life skills to help prepare them for the outside world. Some will graduate into jobs and live independently. Others, like Didi, who need more help, will move into smaller homes with resident carers. After a year here, Didi is now fitting in well. It was a different story when she first arrived, and Fidanka was on the receiving end. Да, беше с много... Беше непослушна много. Не се свързваше към нас децата. Не ни възприемаше още. Непрекъснато сама си седя. Но ние решихме да обърнем внимание, като тя обичаше списания да гледа. И нашите, който чете вестник, тя идва и наблюдава. И оттам нататък вече решихме, че тя обича да гледа списания. Тя как се превърза към мен, Диана. Тя беше много непослушна, много пакослива, но дойде в моята стая и шефката ме предупреди. И аз казах, нищо няма да правя с Диана. И с течение на времето тя се промени в моята стая, но беше и пак лоша. Ние филма го гледахме тук, в пансиона. И как съм се почувствам зле, не е приятно. И ние сме изпатили, но не както тя. Как ти се промени живот, като дойде в този пансион? По-добре ми е тук. Тук добре се отнася така. А в Могилен там по-лошо се отнася. Какво най-много си спомняш за Могилен? Помням си там лошото отнасят персонала с мен. Има бият там. А добри спомени имаш ли оттам? Не, там са лоши там. Само лоши? Да. Baski is in a home for the blind, around 100 miles from Mogilino. The last time I saw her, she was in a pitiful condition. Скълбовски младенки! Добро утро! Искат долапи, дай! Тя ви поздравява. И на количката ще сядаме ли? Поздрав, казва добро утро. Искат долапки! Unrecognisable! Is she not unrecognisable? Хайде да седите къде. И ще обуя сега, какво ще обучи на количката? Лапкицата. И чорапки. Къпа на момице. Wow! Скълбовски! На колата, дай да бум чорапки. Деньте, мали! Това е любимата и санитарка. Тя си има определени предпочитания към определен човек, като всеки нормален човек. Айде сега вас е на леглото, прибираме тук играчките. И обувките ще са бъдни. Значи това горе-долу е за крачетата, което се прави. Сега ще я сложим седно. Хайде вас да седнем. Ай, готово, прави гимнастика. Ето, прави гимнастика. Добре, хайде сега да стъпим с крачетата. А да клекнем сега. Хайде да клекнем. Може. Айде нагоре. Айде пак да клекнем. И ще видим на Търново с колата. Браво! На Търново, да, точно там ще ходим.
Така. И другата ръчичка служи. Айде. Айде да си красива тук. Ще чакаме за обяда ли вече? Айде сега отиваме при колежките да пеем. Добре дошли. Пита пътъчка.